Това е Слънчев бряг. Тук е за хора, дето им се живее. На пръв поглед е джунгла, но като му видиш реда, си много красив. Браво! No jumping in the water, keine springen! Каквото стане в Слънчев бряг, остава в Слънчев бряг. Освен венерическите болести. Много оригинално! Новият български сериал по BTV от 28 февруари, 21:30. Sunny Beach.